И здравейте, пичува, аз съм Динамит и днес играем... Вау! Днес играем Майнкрафт. Съжалявам, че ви премигва просто. Това е от мен, да знаете. И ако не се чувам на някои места, отново съжалявам. Имам доста проблеми на лаптоп съм, но ще си го правя спокойно. Да, това е на кандидатура за Candyland. Така, малко такива декоративни неща. Доколкото чух, Candyland нов сървър, такъв привейт. Главните са It's0 и AlienBG, но няма нужда да я казвам. Ще намерите само линк, нали, сайт. Добре, нека да преминем направо. Така, една така леко декоративна къщичка, направена от мен, нали, не съм я копнал или нищо такова. Така, отваряме и виждаме какво. Яо. Един лек честрум с малко печки и такива работи, да. Тук на втория етаж има и легло и отново честови печки и крафтинг тейбъл. Тук малко стъклото е надолу, но нямаше как да го направя. И тук е едно. Така, само че съм забрал едно нещо. Тук. Готово. Много гадно примигва. Да, на лаптоп съм, това е проблема от мене. Така, това е една така дворче и вижте какъв хубав пейзаж. Какви хубави дървета. И да, мисля, че ми харесва. Нека да преминем към другата част. Това е една мина към... това е една мина просто. Една мина към ОТФ. Една така декоративна мина с вакчи надолу. Но нямаше смисъл да я завършвам, тъй като нямах време. Искам да утре направих за половин час някъде. Един-два. Да кажем. Да, това са едни дървета, такива за зимата, да кажем. И една ферма за зайци. И да, надявам се да ви е харесал. И Зеро, ако виждаш това клипче, надявам се да ти е харесал. И да ми приемаш в своя привет сервер с Alien. Надявам се да ми приемете. Да, приемете. И да, благодаря, че ме гледахте. Аз бях Динамит и вие бяхте с мен. И до скоро. Айде, довиждане.